Здравейте, приятели! Днес ще говорим за ГАЗ-13 чайка. Тя е огромна джипка. Като джипка е, само че е лимузина. 4 врата. 6 местна. И е огромна. Заострени задни фарове, задни стопове. Отпред също фаровете са заострени. Предницата е заострена. Чайка руснаците са видяли от американците, от една кола, забравих името. Американските коли са имали заострени фарове и заострени стопове. И тази чайка пак е като с едно огледало, като Битъла в първото ми видео и като Ларата в второто. И като, всички, почти всички. Обаче тази е огромна. Даже и аз си сложих и предпазителя. Ето вижте. Пише си чайка, отдолу газ, с малките там мигачи. Нещо особено, само че дето е заострено и огромно. 2 чистачки. Ето зад марката, тук копчето, много ми харесва, много са се постарали да я гостини. И там също пише газ. За времето си е била много модерна. Сега е позволявано само на президентите да я ползват и на политиците. Тя е била за тях изработена. И за това не е давана, но сега може да си я купите. И това беше за днес, приятели. Обичам ви, надявам се да сте харесали видеото, абонирайте се, лайкнете и това е. Довиждане!